Здравейте, приятели! Представям ви един страхотен дайвър. Това е Vostok амфибия с черен циферблат и контрастно бели индекси. Двупосочно въртящ се безел, коронка на винт и водоустойчиво, забележете, от 20 атмосфери 200 метра. Корпус изработен от неръждаема стомана с диаметър 41,7 и височина 15 мм. Много надежден инхаус автоматичен калибър Vostok 2415 с енергиен заряд до 31 часа. Защита от удари, защита от пренавиване и допълнителното ръчно навиване. Каишка от силикон полиуретан с ширина 18 мм в черен цвят. Много мека, нежна и удобна. Логото на Vostok върху огледално полираната катарама. 1 година гаранция в сервиз в България. Теглото на целия часовник е 81 грама, а цената е само 270 лева. За повече инфо посетете страницата ми Bazar.bg. Чао и до скоро!